ще има благословение. Ще има благословение за теб и за мен. Ще има благословение за теб и за мен. Ще има и царение за теб и за мен. Ще има възстановление за теб и за мен. И един ден ще бъдем в небето. Какви прекрасни думи. Сестро моя. Любима моя. Хайде да чуеме сега как е дошъл при Исус Христос. Как е дошъл Исус Христос при нашата сестра Нина. Защото и тя спеше. Искате ли да чуете? Да му ръкопляскаме на живият Исус Христос. Татко, тези аплодисменти са за тебе. Знак на благодарност. Обичаме те, Исус! Обичаме те, Исус! Обичаме те, Исус! Алелуя! Нека Бог да ни благослови. Така че ще помоля сестра Нина с нейният си съпруг, естествено. Много добре знаеме. И Бог какво казва? Мъжът и жената заедно. Затова аз ще викам и двамата и искам после. Ще помоля наш. Ако спите земен сън като мечките, Исус ще ви събуди. Не бъдете като мечките, едвам. Ами бъдете като онова. Представяте ли си какво ще чуете сега? Нека да наведем глави, кратко да се помоля. Искам Исус Христос сега да събере мислите на нашата сестра. Защото Той каза, че ще й даде компакт диск. Но не както вие си мислите компакт диск, а компакт диск в ума ти. В ума ти е записал всичко това, което трябва да предаде на вас и на онези, които ще дойдат, и на онези, които се отделиха, и на онези, които се наскърбиха. Върнете се и оставете Исус да се върне при вас. Всемогъщите. Сега ние те молим в съгласие с твоите синове и дъщери Божи. Сега да се будиш и да събереш мислите, Господи, на нашата сестра Нина. Да събереш мислите и татко, каквото Ти ни даде, Боже мой, за да може, Господи, Ти да се прославиш. А всички ние, Господи, ще се радваме. Затова те моля, татко, на силите и на славата. Молим те в този световетен час, които ние сме събрани на това място, Боже. Молим те да употребиш сега сестра ми, Боже. Да събереш мислите им. И ако падат сълзи от някой от очите му, Боже, то, Господи, сега ще моля да ги обършиш. Както обършиш сълзите на нейният съпруг Васко, татко. Татко, аз те моля сега. И тук има болни. И тук има, Господи, наранени, наскърбени. По една или друга причина, татко,